Продължението. Тя е продадена във всеки смисъл. Открихме я в Белгия. Сега те не знаят къде е. И утре няма да знаят. И тогава ми предложи да заминем, да замина за Гърция. Окей, заминавам за Гърция. Докато в един ден не разбрах, че като съм заминала за Гърция, взел пари. Взел пари? Продал ме. Продал те? Мисля, че бях 4000 евро, нещо такова. Кой му е дал тези пари? Собственика на бара, в който работех в Гърция, е платил... 4000 евро за теб, за да те изпрати той? Да. И трябва да седа... За да проституираш там? Да. И трябва да седа в продължение на една година и половина, две. В Гърция. А в същото време клиентите, които са с теб, плащат в бара, така ли? Плащат в бара 50 на 50. Нещо такова беше 50 на 50. Аз естествено всичките пари ги пращах, защото беше едно постоянно изнудване. И също ме беше страх дали шефа на бара и хората, които работеха там, не му казват колко печела. Аз можех да прибера 10, 20, 30, 50 евро, но ме беше страх дали той не знае аз колко печела. На Нова година трябваше да се прибера в България, да празнуваме Нова година заедно. Прибирам се в България с парички, направим Нова година на цялото семейство, с суфрата, с уискитата, защото като почваше да прави празници и правеше по 4-5 дена, всичко Таня плащаше. Всички ядеха, пиеха, веселяха се и така нататък. И тогава ме преби още 2-3 пъти за в Гърция, защо не съм изкарвала достатъчно пари, че за нищо не съм ставала, трябва да правя повече екстри, трябва да изкарам повече пари, виж другите момичета колко изкарват, ти нищо не правиш. И вика, следващия път ще дойда с тебе. Какво значи нищо не правиш? Какво означава екстри и какво означава повече пари? Екстри е в момента, в който, примерно, като правиш орална любов, махаш презерватива. И там трябва да искаш на клиента пари за тази екстра. Допълнително. А той откъде знаеш ти какво правиш и какво не правиш? Как следеше всяко едно заплащане? В Гърция, докато бях, не можеше да ги следи. Затова мене ме беше страх, че шефа на бара там не оказва всичко, което става. Кой е с теб, с колко хора си била и така? И така нататък. Томаса! Това апетито! Ако бях казала каквото и да било в Гърция, на полицията ме беше страх също, че шефа на бара ще ме убие. Защото на острова, на който бях, вечерта идва, хващат те, слагат ти един чувал на главата, хвърлят те в морето, кой ще знае къде си? Никой. Но най-големия кошмар почна, когато той дойде в Гърция. Тогава кошмара започна. Бях събрала една малка сума пари с труд. И трябва да знаеш, че като идеш с клиентите, психологически трябва да изключиш мозъка ти и да не мислиш какво става. Не, че са лоши, не, че са гнусни, не, че са гадни, просто е човек, с който ти трябва да легнеш, който е някакъв чуш човек. Ако искаш да пика, може да ме бидам с тези. Това е порба с очи. Чувствах се мръсна. Много пъти се прибирах и се миях, се къпех се, защото усещаш миризмата на другия върху тебе. Мръсотия. Не, че те бяха мръсни, но просто една мръсотия, която остава върху тебе. И един ден, не знам за какво се бехме скарали, за всичките пари, които бех служила на страни. И тогава с сина на една от момичето, които работеше в бара, отидаха в абсолютно всички барове в града, при всички момичета, изхарчи абсолютно всички пари. При другите момичета. Ма, бидейки с тях. Черпил ги е, не знам дали е правил и други неща, предполагам, че да, защото вонеше на
парфюми, имаше брокат по цялото тяло, значи правил нещо. Тогава мисля, че беше от ревност. Ако спомените са ми хуи, мисля, че беше от ревност, защото ревнуваше от един клиент. И тогава дойде в бара, където работех. Няма да забравя никога това. Пушеше една голяма пура, защото господина трябваше да си купува скъпи дрехи, коли. Скъпите дрехи са, за да може да привлече други момичета. Колите са, за да покаже, че е богат и да привлече други момичета. Дойде в бара, спих с един клиент на бара. И изгаси пурата си в крака ми. Какво ще кажеш тогава? Ще крещиш? Всички ще разберат. Ти дори не си крещяла. Тогава стиснах зъби, почнах да се потъл. Болката беше... Още имам белега. Я помна тази болка. Докато ти говориш с друг, той ти гаси от крака пура. Просто минай така покрай мене. Изгаси цялата цигара, цялата пура в крака ми. После като се прибрахме, преби. Беше пиян. Преби от бой. И ме изнасили. И те изнасили? Без да се изкъпе даже. С миризмата от всичките други момичета. Изнасилване за мен е, когато другия не иска да направи полуфакт. Аз не исках. И тогава не потърси полицията. Какво да кажа на полицията в Гърция? Сега ти казвам, мене ме беше страх, че ако потърса полицията или който да било, или той, или семейството му, ще направят нещо на майка ми, ще направят нещо на баба ми, на дядо ми, или ще ме убият мене. Откъде знам, че шефа на бара няма да ме застреля. Откъде знам, че полицията не е свързана с тях. На много места полицията е свързана също с тази цялата мафия. Както в България, знаем много добре, че много от полицията е във връзка с тях. Знаят кога има контрол, знаят кой подава жалби, знаят къде подава жалби. Кое от момичетата се осмелява да подаде? Ако някой от момичетата се осмелява да подаде, с каква смелост отида в полицията, да подам жалби. Аз знам момиче, които са отивали да подават жалба в полицията, полицая се обажда на сводника и сводника идва да си прибере момичето. Я пребива от бой. Как те поглежда този човек на другия ден? Когато си пребита, синя, смазана? Понякога извинявай. Аз го направих от ревност, обичам те, не мога без тебе. В началото манипулацията вървеш до един момент. До един момент. И тогава един от тези дни в Гърция, толкова ярост имах в мене, толкова... Не можех повече да седа до него, не можех да го понасям, не можех да седа в едно легло с него. И започнах да... Страха започна да се превръща в лудост, в ярост, в... Не знам каква по-силна дума има от това. И в един момент си казах, или ще го убия, даже понекога си представях да взема един нож и да го надупча в кревата, докато спи, да го удуша, да го отрова. Идваха ми някакви... Почнах да имам някакви черни мисли. И викам, чакай, Таня, ти ако го направиш това, после ще отидеш в затвора. Дали един такъв буклук си заслужава ти да го направиш това нещо. Ще намеря начин, бях сигурна, че в един момент ще намеря някакъв начин, някакво спасение. Japonski že važa meme, aby človek se tam druhá. Je surtu, aby se trvej. Колко време останахте в Гърция? Една година и половина. Нещо година, година и половина. Даже малко по-малко. След Гърция? Като бяхме в Гърция, работата спадна много, защото всички разбраха, че съм с него. Трябваше да се намери ново решение, къде да се ходи. Тогава ми каза, отиваме в Белгия. Мен ми писна да обикалям от място на място на място. Викам, какво ще правим в Белгия? Белгия на витрините, много пари има, всичките ми приятели са там, или в Амстердам, или където и да било. Ще ходим в Белгия. И от Гърция тръгнахме директно за Белгия. Наприх държа на простотия. Един от клиентите, където ме взимаше, ходех с него често в Атина.
и го бих излагала да ми даде пари по-рано. Така или иначе не заминах, защото те пари купихме билетите и се махнахме от Гърция. Съжалявам. Той беше един доктор и беше много, много свесен човек. Наистина страшно много ме уважаваше. Винаги като съм била с него е бил един мъж с респект. Много излагах в тази работа, има и такива. И така и на тия с него Фатина? Не. И дойдохме в Белгия. Първи ден на хотел. Ето в този хотел, точно ето тук за първа вечер, отзад. И отидахме в хотела и аз минах по улицата да си търся витрина. Минавам по улицата и преминавам тази витрина на първата, която бех. Ето тая бялата тук. Където е момичето на нея, е първата, в която работи. Едно момиче излиза и ми вика, ела, българка ли си? Но ти оглеждаш витрините, за да... Намерам место, където да работиш. Минах да си намеря място на витрина. А той си стои в хотела? Да. И тя ми вика, тук при мен има още едно място, ако искаш, ела. Викам, що не, така няма и да търся други места. И отутре почвам да работя с нея. Какви са условията да се работи тук на витрините? На някои са на найми, зависи как ще се разбереш с шефа на витрината. Някои са на найми, други са на процент, зависи как момичето се разбере за условията. Плащаш найем на стол. На витрината? На витрината. Който найем е месечен или? На ден. На ден? На ден. Колко е на ден? Тогава какво беше? Около 200 евро беше тогава на времето. 200 евро на ден? Mm-hmm. Ако не изкараш тия пари, отново ги дължиш. Пак ги плащаш. Всъщност, отзад са стаи. Да, то е един бар на един етаж или на два етажа, има стаи. Клиентът идва, избира момичето и влиза в стаичката и тя си продава услугата, за която клиентът е платил. Тогава работихме от 6 до 6 и от 6 до 6. Аз работех дневно време. А защо ви бяха мечта витрините в центъра на Брюксел? Защото се плаща повече за момичетата? Защото не е забранено? Проституцията не е забранена? Аз като дойдох в 2011, проституцията беше забранена. Това беше по-скоро негова мечта. Не може, защото аз нямах никаква абсолютна идея за какво става въпрос. Витрини, Брюксел и така нататък. Всичките сводници в България, всичките момичета бяха или в Амстердам, или в Брюксел, защото се печеляха много повече пари. Много повече? Да. Колко повече? Еми, ако България е в лева, еврото е два пъти лева. Примерно, ако една услуга в България е пресеви 50 лева, тук е 50 евро, той печели двойно. И с това момиче почнахме да си говорим, тя разбра, че, защото аз постоянно му се обаждам, тя е там от отдавна и знае как се дадат нещата. Тя също ли беше момиче на витрина? Да. Да, аз работех с нея в началото. Тя ме извика в началото, ми каза, място ли си търсиш? Излезна от една такава витрина, ми каза, българка ли си? Не знам защо, на нея се доверих. Не знам защо. На никой до тогава не се бях доверила. Може би, защото и тя е българка и може би, защото е първата, която ти подава ръка. Така, Гърция също беше българка, искаше да ми подаде ръка, само че нямах доверие. Но на нея се доверих. Може би, защото той нямаше връзка с нея. В Гърция бях изпратена от него, знаех, че ги познава. Но тук знаех, че не я познава. И тя разбра директно, че съм съсводник, защото често окото ми беше синьо, той се обаждаше постоянно на всеки клиент. На всеки клиент, който правих, ти ме питаше как знае, трябваше да му се обаждам. Да му казвам, влизам, излезнах. Влизам, излезнах и той следеше времето. И евентуално, ако примерно пресиши някой ме взима за половин час, понякога в стаята додава още пари и продължава за още време. Трябваше да излезе от стаята да му се обада. Ако не му се обада, после беше побой. Що аз не съм му казала. Така знаеше как... Него беше страх да не му крия пари. Боже, ме препор мен сурти. Може ли заплахи? Той заплашваше ли? Докато бях с него, да. Постоянно. Ще кажа на майка ти, ще кажа на семейството ти, ще убия нея. Жумалето си, бе!
J'ai même son adresse. Et si tu veux pas qu'il vienne quoi que ce soit, tu vas fermer ta gueule. Ти така ли иначе си една к***а, за нищо не ставаш, постоянно. Постоянно ме прибиваше, заплашваше, унижаваше. Бяха някакви пристъпи на ревност, от любов. После беше побой зарад ревността, която имаше. На колко пъти го бях хващала, че ходи с други момичета. Да, ама аз ако намеря още някоя да работи за нас, така ще изкараме повече пари. Пари, които никога не съм видяла. Всичко това, което работех, отиваше в неговия джоб. И де-факто това момиче, което се запознах на първия ден с нея, тя ми помогна и ми отвори очите, и тя ми даде кураж. Тя ми каза, виж какво, ако искаш да се измъкнеш, тук в Белгия нещата седат по по-различен начин. Има федерална полиция, може да подадеш оплакване. Викаме, майка ми, това... В едно време си казах, Таня, не можеш да продължиш повече така. Каквото ще да става, да става. Да ходи да кажа на майка ти, на който и да било, но само че тогава наистина взех всичките ми сили, всичко, което преживях и го превърнах в ярост. Викам само, че първото, което е, ще го изпратя за България. Да се махна от тук и тогава ще направя някаква схема в главата ми, как ще процедираме. Знаех, че трябва да е края. Но викам, виж какво, има много камери, полицията е постоянно на улицата, страх ме за тебе, да не те приберат в затвора и такова и онака. Прибери се. Беше март месец, преди рождения му ден. Неговия рожден ден беше на 25 март. Окей, хубаво. Добре да ми изпратиш пари за рождения ден, защото господина трябва да си... Викам, знаеш какво? Ще ти изпрата пари, обаче ще имаш и много хубав подарък. Ще имаш един специален подарък тази година. Ще се погрижи. А, какво, какво? Викам, ще видиш. След три дена отидах и подадах жалба. Разказах всичко. Разказах всичко, какво е станало. И тогава му се обадих. Казах, викам, виж какво ще ти кажа. Това е края. Това е края. Какво ми говориш? Викам, сега отидах и подадах жалба в федерална полиция. Викам, слушай, какво ще ти кажа от тук нататък? Викам, ще дойдеш тук, отидеш директно в затвора. Викам, само един косъм от косата на майка ми да падне. Така или иначе съм си продала душата на дявола, но тогава ще продам и б***а на дявола и ще убия. Ще те убия. Това е края. И? Тогава беше един шок за него. Какво ми говориш? Ти ще видиш какво ще стане. Въобще повече не му отговарях въобще на телефона. Но знаех вече, че има още 2-3, където са в листата. 2-3 момичета, с които работи? За които вече ги е омагиосал, както мене ме омагиоса. Дали заради това не направи нищо, защото имаше други, където му изкарват пари, или да го фана страх, но нямаше последствия. Тоест не те е притеснявал? Не. Страховете за живота, заплахата за семейството, корумпираните полицаи и болките от стотиците чужди навлизания в теб раждат силите за съпротивление с трафика. Историята й продължава. Таня подава жалба в белгийската полиция и по този начин към момента успява да се отърве от сводника си, който и до днес не може да нарече по име. Говори за него само като той, но тя не успява веднага да спре с проституцията.
Известно време работи за себе си, за да си купи гащи. Тамара се роди в Белгия. Името на Тамара се роди в Белгия. Това беше името, което използвах, когато работех тук в Белгия. Тамара... За да не използваш истинското си Таня. Да, за да не използвам истинското Таня. Имах много имена в пружението, в което работех. Смених не знам колко имена. Петя, Роксан и всичко останало. Аз се специализирах също в доминирането, в СМ-а. Не знам на български как го казваме това. Садомазо, да. Да. Се специализирах в садомазото. Помня, като работех по едно време, имаше едно момиче. Аз бих клиента с къмшика, тя плачеше, що го бие. Имаше един... Но това е много гнусно. Не знам дали мога да го разкажа. Ти го разкажи, ще преценим да го включим. Един ден с моята приятелка, където работех на българката на витрините, и един, където искаше садомазо, имаше парички. Тогава аз работя за мене. Да... Но въпреки, че работех за мене, не съм правила никога неща, които не съм се уважала. Екстри, такива неща. Винаги бях с хигиената и се предпазвах. Това трябва да се знае. И да имаше парички. Бихме го, дадахме му да излиже цялата туалетна, четката на туалетната, всичко. Само, че има още парички. Викам, момиче, какво ще правим? Трябва да измислите, мозъкът ти работи за гнусоти. И този човек се плаща за това? Сега, в момента положението е много зле на витрините. Преди, когато аз дойдох, беше много, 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 много добре. В смисъл, че имаше дни, в които се изкарваха... Всичко зависи как и момичето работи. Имаше моменти, в които се изкарваха 800, 900, 1000 евро. Формидабле! Формидабле! Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. И така. Това може да ви се е сторило като филм, измислен от сценаристи, но няма сценаристи. Сценаристът е бруталният живот. Ще продължим с историята в следващия епизод, когато ще разкажем какво се случва с една проститутка в сърцето на иначе изтънчената Европа, в Брюксел, на витрините. И по-точно какво се случва зад витрините. Всъщност, в нормите на европейските регулации ще ви разкажем само това, което законодателството и добрите нрави позволяват. С други думи, не точно всичко. Но и мъжете, и жените, и депутатите, и антимафиотите, и антитрафикантите, и регулаторите вече знаят. Просто не искат да го виждат, защото под диван е удобно.